Здравейте, аз съм Прометина Стойчева, а вие гледате новинарската емисия на Доктор Денкова Дерматологи. С огромна радост ви съобщавам, че нашето експертно жури Доктор Денкова, доктор Джелятова, доктор Делчева и доктор Стойчева избра победителите в кампанията "Най-ценната си ти", която стартирахме през март тази година. Както вече знаете, тя беше насочена към майките, които по време на майчинството са се изправили пред редица дерматологични проблеми, като акне, суха кожа, косопат и хиперпигментации. Кампанията целеше да помогнем на 3 от нашите кандидатки да се справят с дерматологичните си проблеми и то напълно безплатно. Ето кои са избраните кандидатки. Ива Калчева за град София, клиниката ни на улица Оборище номер 10, Десислава Цветанова за клиниката ни в град Варна и не на последно място Мира Стоева отново за град София, клиниката ни на булевард Симеоновско шосе. Искам да благодаря на всички, които се включиха в нашата кампания и споделиха своите лични истории. Очакваме с нетърпение да ви видим в нашите клиники и да ви помогнем да се почувствате отново прекрасно, оставяйки дерматологичните проблеми в миналото. А вие, последователите на Доктор Денкова Дерматологи, очаквайте съвсем скоро интервю с всяка една от победителките. Това бяха новините за тази седмица. Не пропускайте и следващата ни емисия новини, а до тогава останете с канала на Доктор Денкова Дерматологи. Желая ви лек и спокоен ден!